Яна Димитрова и Атанас Месечков са едни от най-популярните професионални танцьори и хореографи в България. Със своя талант, труд и постоянство, двамата заслужено имат редица отличия от състезания и конкурси в България и чужбина. Станаха популярни най-вече след участието си в танцовите предавания Dancing Stars, Bailando и VIP Dance. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Извън танците, най-голямата любов на Яна са съпругът и Петко Димитров и малкият им син Доменик. Бях напълно готова за дете и мисля, че успявам успоредно да ги съчетавам нещата. Нито ми липсват купони, нито излизанки на кафета с приятелки. Аз никога не съм имала много време за тия неща и някак си не го чувствам. По-пълноценно се чувствам да съм с детето, после да върша работа, това ме зарежда много. Някоя думичка казва ли? Казва мама, тата, а мам. Кое беше първото, което каза? Тата. Сериозно ли? Да, Петко беше много щастлив. Наско все още търси голямата любов, но по-успешно реализира едно свое интересно и полезно хоби. Наско, колко са сега кошерите? 19 кошера имаме в момента. Добре. Горе-долу около 300 буркана мед успяваме да извадим. Тук може да видиш от началото на кошера, това е... Само не стой отпред с... Да, отстрани. Там имат стража, която пази самия кошер и могат да усетят, че сме тука. Сега трябва да почнем, когато намерим хубаво време, да ги заземяваме. Да им сложим мишеловки, мишекапани, за да може мишки да не ги притесняват. Наско, можем ли да отворим някой кошер сега? Сега не трябва ли с пушилката да пушиш? Не, пушилката се използва отпред за входа на кошера. Аха. А ние в момента сме зад кошера. Не сме зад кошера. Как протича подготовката за четвъртото издание на един от най-големите танцови фестивали у нас, който Яна Димитрова и Атанас Месечков организират и с какво ново начинание са се захванали двамата, ще разберем от самите тях сега на кафе. Приятно ми е да поканя на кафе и Яна Димитрова и Атанас Месечков. Дошли, Янче, много се радвам. Добре дошла. Наско, здравей. Носи ми мед. Я да те видя, малка принцеса. Ти добре дошла. Ади. Ах, леле, сладката тя. Това за мен ли? Ще ми го дадеш ли? Хайде. Я се видя и вече суета. Да се обажда. Дай ми го. Браво. Ах, че хубаво бурканче си ми приготвил. На колко годинки си моето дете? Ади. Ще ми покажеш ли на колко годинки си? Сладката тя! Хубава ли си? Хубаво ли е детето? Ти си малка принцеса, хубава си, разбира се. Гледай колко е сладка. Те са почти връзници с Доминик, нали? Да, Доми е малко по-маничък. Малко по-маничък. А, Лиле, ела да видиш сега какво имаме. Сядайте, елате насам с нея. Още знам, че не знаем се да откъсва от теб. Да, не се откъсва, не знаем още да говорим. Е, тя е маничка, на две. На две, да, сега направи две. На нейния език говори. Чакай да й покажем играчките, може да й хареса пък тук сега. Я виж моето дете какво има тук. Аз ти предлагам ти да седнеш близо до нея. Мятай тези възглавници. Янче, сядайте. Вие имате много хубаво ново студио. Да. Ма вие в новото не сте идвали? Ей, че хубаво! Много хубаво нещо ще ми разкажете за утре, ма първо... Гледай как се усмихна, тя е доволна сега за малко. Може би... Вуйчо, Чичо, какво е? Чичо. Това е моята племенница. Чичото влюбен в детето. Спомням си, че ми е разказвал, че всичко прави с нея, че е готов да се грижи и сменя пелени и работи. Да. Продължаваш ли да си? Продължавам, да. Продължавам. Даже майка и се шегува днеска след гостуването. Пригава, може да се помотаете малко навън и тогава да я прибереш. Всичко ли може да направиш? Ако ти остават за два дни, можеш ли да се справиш с хранене, преобличане, всичко, смяна всичко на пелените, ми беше казал за това. Да, обучили са ме така, че да мога да те да почиват. Да спи нощем с теб, да се буди.
Тя доста я изморяваме, все пак е с Чичо спортис. Изморяваме я достатъчно, така, за да заспива трябва още, докато не сме се прибрали. Така трябва, изморяване трябва, да, трябва да има. А как е малкият принц? Добре, расте, толкова енергия има. Продължава ли, Ян, че помня, че казахте, че е много, много, много ди бунт. Продължава ли? Той всъщност е първо ще има повече. До 10:30 вечерта с нощи сме били рали. Караме колите, състезания, научил се сега точно като нея. Хващате за ръката, дърпа. Гледай го какво. Той наистина е като малък принц, да, е къдрева, къдрева глава, сладка. Той е малко по-маничък от нея. Малко по-маничък, май малко месец по-див. Да. Еми, тя е момиченце, тя е логично да е крутушка ли? Тя е, да, само че има характер, и който го изважда още от сега. Слава Богу, да, нека пък да има характер. Има и то сериозен характер, трябва да става винаги на нейното. Не се получава иначе. Ти видя на репетицията, че не дава на чичо да танцува с други хора. Не може. Да. Не може, не, като не може. Като видя да танцува и се разплака. Да, да, иначе си седеше спокойно, да, той затанцува и тя се разплака. Всъщност след малко ще го пробваме и ще видим дали, да, пред зрителите. Да видим реакцията. Може би сега се опитваме тук да й отклоним вниманието, да не вижда. Ама тя не иска, не иска и с други да стои, само с него. Е, ужас, това е така. Дай да взема чак малко, обаче. Не. Не става. Нещо ново прави ли Доминик? Някакво ново умение да е придобил? Много, то, нали знаеш, че сега всеки ден нещо ново, да. Не. Говори постоянно нови неща на... Какъв език беше? На патагонски, според мен, говорят. Още не могат да говорят на български. От една сенца. Тея, тея. Викам, какво тея? Той ела, искала да кажа. Ела. Тея, ела. Тея, тея. Нищо общо. Говорят си на техен. Белите, има ли някакви, прави ли някакви бели, които могат да са и опасни, и страх ли те да не бърка в контакти, да речем, да пуска печки, котлони? Да, постоянно тръгва, ако не го гледаш. Бута, имаме такива ни по-големи вази, постоянно ги бута, въобще сме в... скачаме в зверско движение, да. Не спира, всичко обръща, много сила има, имаме една таборетка, постоянно я обръща. Страшна работа. И количките, такива колички като тая, как ги карае, така скача с тях, въобще няма такава енергия. Но е добричав, знае какво е не. Някой строг ли е с него? Да, лелята на Петко най-много. И я слуша и има страх. Сериозно? От нея. Да. Е, трябва, вие с Петко се разтапяте, сигурно и никой, да, нищо не... Не, ние му се караме, ама много не ни слуша. Как искам да чуя как му се карат? Ами не бе, мамо. Не, не, той ти се смее. Ма, е така се смее. Не, сега питам. Той, да, той е момиченце. Как да й се скараш? Как? Да. Това е нейния език. Говори. Нещо там си намери тя, да, вратата. Не може да си отвори сигурно. Да дойде да ти отворя тая врата. На му се не види и вратата. Я да видим сега. Я моето дете. Чакай сега. Аз ще отворя. Най-хубавото е, че на всички казва како и така чичото намазва почерпки от дамите. Како? Всички како, како. Така ще учиш. Да. Въобще няма думата леля, пък не, баба не, въобще да не знае. Не, само как, како и всичко ще се случва по най-добрия начин. Направили сте на Доминик прощапулник? О, да, отдавна. Какво хвана? Той проходи точно на една година, миналата година. Кажи какво хвана. Глобус. Глобус? Значи го видях. Глобуса хвана. Чеки чест. А, видя нашия глобус и чеки, че глобус, реших, че снимка глобус хвана, да. Е, значи ще пътешества, дете. Ще пътешества, да. Всичко му бяхме сложили, обаче веднага глобуса си хареса. Почна да го търкаш. Тя се отвори прозореца и ти се показва и ти говори нещо. Тя, виж как се смее. Да, тя е доволна. Е, сега трябваше да те накарам да танцуваш, но по-късно ще искам още малко ще използвам да си поговорим. А тя какво хвана на прощапулника? Ако не се лъжа, химикалка. Химикалка? Да. Пишеш ли, човече? Да. Учена ще я правим. Давайте една реклама. Утре ви е този фестивал, който вече го превръщате в традиция. Да. Ще ми разказвате много какво, как ще се случи. След това сте ми обещали здравословна закуска в кухнята. Протеинова палачинка. Направо звучи... Давайте рекламата. Вкусно, искам да кажа. Сега малкото детенце. Виждаш ли там? Виж колко си сладка, а? Ти там ли гледаш сега? Я виж колко си хубава. Виждаш ли? А? Я прати една целувка на мама. А, така! Така, за сега я удържаме в
Како? Како? Сега вече ще черпи и аз, Чичо, ти како? Как е ното? Дърпаш ти ме. Айде, докато Чичо ми разкаже как е минал рожденния му ден преди около месец, само ме пусни е така от тук. Ти ли ще минеш? Много сме добре, вече сме приятели. Как мина рожденния ден, Наско? Рождения ми ден мина много хубаво. Първо направихме голямо латино парти, защото все пак без танци не можем. Е, как без танци? С всички близки приятели, колеги от танците. Общо взето купонясвахме. Не само от цяла България имаше приятели, имаше от реалити формати, от всякъде. И после завършихме, разбира се, по традиция в едно така не толкова културно заведение, но пък много хубаво. Което така? Е собственост тук на госпожа Димитрова. Отидохте да се забавлявате и там? Отидохме да се забавляваме и там. И до 5 сутринта. Общо взето. Идеално. Нормалния купон. Аз е мама. По принцип... да, майка ми. Да. По принцип не празнувам. Тази година беше извънредно, не знам защо. Но... Ами защото ти е дошъл момента да си направиш един хубав голям празник. Имах нужда от това и благодаря на всички приятели, които бяха част от това. Вие тези фестивали, които правите, то не му се иска после човек, му иска само да си почива и да няма такива големи събирания. И това, което ще се случи утре, Янче, което организирате, много, много сериозно нещо. Това е... Колко човека ще дойдат на фестивал? Я разказвайте сега. Фестивал ще има над 200 танца през целия ден. Като много тези 200 танца ще бъдат от 130 участника, изпълнени от цялата страна, от различни 200 школи. 200 танца, по-значи различни стилове танци? Различни стилове, всички стилове танци. Имаме от улични танци, пресъвремени танци, канго, народни танци, канго, джумс имаме, което да. Е много модерно в момента. Ще имаме състезания и за канго, също така и за спортни танци. От различни школи на България. Интересното е, че... участници, пак ми кажете? Участниците са над 130. Майчице... 130 от деца до ветерани. Ще има и състезание за бизнес дами над 40 години във вечерната част. Това е по-интересното, да. Това е най-интересното и... До сега правили ли сте го? Защото това не е... Това фестивал го правим... не е за първа година? Не. Това го правим за първи път. Да, също така, за първи път е в София фестивала. За първи път сме решили с Яна да отличим в танцови категории различни хореографи и инструктори, които според нас са допринесли за танцовото развитие в България. Това е много важно. Тоест не за участниците, а за хората, хореографите, които се занимават всъщност с всичко. Да. Това е хубаво. Всякакви награди имаме в България, които се връчват и ние решихме, че танцорите също заслужават, защото това е много труд и много лишения и трябва да има едни такива награди, които един плакет и грамота на нас не ни коства нищо, но това е показано уважение признание, към всички признания. Да. За това, защото обикновено само на двойките, на танцорите, които участват, се дава. Янче, журито? Журито е... Кой ще е журито? Журито... Сигурно ние ще бъдете. Ние ще бъдем част, да, от журито. Част от журито. Има още хора от нашата зала. Хубавото е, ще има много професионалисти, като Галина Среброва, която е педагог по класически танци. Повечето имена, които са в журито, за зрителите няма да говорят нищо, защото това са професионални хореографи. Но интересното е, че вечерта София Борисова ще бъде част от журито ни. Чакай, че тук те видях теб тук с... Как се върти? Да. Така. Това е участничка от танцова школа в Велико Търново, която е по-рано тук, за да се подготви. И просто тук и даваме съвети как може нейната хореография да изглежда по-експресивна и по-хубава на самия фестивал. Значи помагате на хората, които ще участват? Давате съвети, показвате? Е, разбира се, абсолютно, да. Трябва да има подкрепа, защото един танцор без подкрепа, той не може да успее особено да надгради децата, себе си. Да. При децата и при... При дечицата те се подготвят, много се вълнуват в момента. За утре. Имаме дечица, които са на 5 годинки и ще им е първото участие. Да, ние знаем, че те не могат да покажат това, което ние искаме, но това е много важно за тях, за да свикнат в такава много състезателна се среда да се да. И родителите се стараят за дрешки и въобще много се вълнуват. Значи поздравяваме ги всички. Не е важна наградата в такава малка възраст. Важното е да свикнат на да, и пред публика, да започнат да танцуват, пред публика, да не се притесняват, за да могат да развият целия си потенциал в последствие, в следващи състезания. Абсолютно. Връщам да на София Борисова. Какво ми каза, че София Борисова ще бъде в журито? Интересното, което е, хората не знаят, тя се занимава
занимавала с спортни танци дълги години, като млада. Боже, аз се надявам да я видя в собствените... Не се сещам такова нещо. Да, аз тайно сега ще издам нещо, което тя не знам дали знае, че ще го кажа, но се надявам да я видя в моите ръце как танцува някой ден, защото все пак това състезание, значи, да, което е за над 35 години, нека да очакваме някои танци от нея, но интересното е сега, че тя ще бъде част от журито. Във вечерната част за бизнес дамите ще има и много бизнес дами от други... Школи ли? Какво? Не школи. Други бизнес дами ще има, да, но има. Бизнес дами, които са се занимавали с танци като млади, но сега ще бъде част от журито, за да оценяват своите партньори, да наречем. Защото все пак другите бизнес дами са техни партньори по бизнеса. Добре, Янче, от твоята школа ще има ли деца? Има, да, има много дечица. Няма да е много справедливо ти да ги оценяваш. Тя няма да ги оценява. Не, няма да ги оценявам, разбира се. Тя няма да ги оценява. Да, сега ви хванах тук. Не, аз оценявам другите скилове. Вие така сме го направили, за да е. Там, където участват на някои от журито, където участват деца, там няма да съдействаме, защото това не е честно. Също така има една голяма федерация, която взима участие при нас. Те организират световно първенство в Пловдив за първи път в България другия месец. И те също имат много участници и техен съдия, който няма да участва във всичкото съдействане, за да е честно всичко. Да. Да, защото не е редно в крайна сметка да малко или много си пристрастен. Ти си милееш за твоите рожби, които си гледал, които си учила. А всичките деца се стареят, така че не е честно спрямо останалите. Какво каза? Плакети ще има? Какви са наградите всъщност? Наградите са предметни. Купи, медали, грамоти за цялото състезание през деня. Защото е много трудно финансово да се организира такова състезание. Това са купите. Купите редиме, които са за награждаването на цялото състезание. Това са плакетите заедно с грамотите, които са в рамки за отличаването в танцовите постижения на педагозите. Браво. Като сега го правиме с много малък бюджет този фестивал, правиме го в нашата зала в Студентски град и се надяваме да успеем да го развием в София, специално да го развием на по-голямо на по-голям мащаб. Ами ще го направите. Защото и сега е трудно, но амбициозни и обичате това, което правите, искате да го направите и за хората, които са занимават. Да, и е редно да се развиват. Така, че няма как да не се случи. Виж как да не би предните години да не е имало трудности, пък не се отказва. Лека полека сега в София. Опитваме следващия път много по-голям мащаб. Като гледаме децата как се радват, пък и големите сега. И бизнес дамите. Трябва да се дава път на изкуството в България. Имаме много таланти, много деца и трябва да има такъв път и такива мероприятия. Стискам палци да се случи по най-добрия начин. Утре да няма никакви притеснения, никакви проблеми. Всичко и за вас, и за участниците да е по най-хубавия начин. Како идва детето пак към някои двете каки, не знам към коя. Кажи ми какво става с кардиоденс степа. Предния път си говорихме. Да. Само припомни, с няколко думи да припомним на зрителите какво представлява, защото... Cardio Dance Steps, това е тренировка, която е базирана на латино стъпките, на латино хореографията. Това е кардио тренировка, която е много полезна за изгарянето на нежеланите от нас мъзнини. Когато го съчетаем се отслабва много. Отслабва се много. Да, едната дама, която ще видим в демонстрацията, тук е отслабнала 7 кг. От тренировката, разбира се, е съчетана с хранителен режим. Не може да яде много шоколади. Всъщност трябва да съм аз, за да ям много шоколади и да успеем да свалим тези килограми. Хубаво чакай, е съчетанието. Гледай колко сте. Тези клипчета ги правим с Яна, за да може хората, които не са идвали на кардио при нас, да се обучат през онлайн. И да придобият представа какво е. Да, да придобият представа, да се обучат онлайн и да дойдат при нас да го пробват след това. Искаш ли, освен дамата, която казахте, че отслабна, сте довели и други танцори, да ги извикаме да покажете, да пробваме дали ще разплаче Мади. Аз мога да пробвам, не съм облечен подходящо, но ще те показвам пред тях. Нищо, ти можеш с всичко да танцуваш и в скафандър да те сложим, пак ще нека да ги покажеш. Добре, заповядайте при нас. Направо само искам да кажа, че тази тренировка по принцип е съчетание с много фитнес упражнения, но тук няма как в момента да ги покажем. С гирички, с разтягания. Това е дамата, която е отслабнала 7 кг. Прекрасна си, поздравления! И така, нека да покажем айде малка да част. Айде да покажете, после ще ми кажете те няколко думи.
право. Наско, да ти кажа, почти нищо не видях, за съжаление, защото на ръба беше Ади да ревне за Чичо. За това ще те чакаме да, в залата. За това ще ме чакате обещавам, в залата. Нали? Не, чакай обещавам. Първо тук да видите 7 кг. Как се случва? За колко време? Чакай сега, че си запъхтяна още, то очевидно се изморява доста е, човек. Това е малка част. Това е 45 минути без да спираш. Без да спираш? Нон-стоп, да. Без да пиеш вода. Когато дойде човек за първи път, без нужната подготовка, колко издържаше в началото? 5 минути. Не. 15. 20. Браво на теб. 20. 20 си е нещо. От колко време? Ми се занимаваш? Втора година. Втора година? Втора година отслабнах 7 кг. Добре. Свързано е с хранене, разбира се. Да. Беше ли тренирал от други неща преди това? Има ли спорт, който ти действаше по същия начин? Ами танци. Спорт, друг не. Е, това нещо е някаква такава комбинация. Хем танци, хем спорт, хем... Ела при мен. Ела, ела. Тя, примерно, е менеджер на голяма компания, която няма да кажем, но... Да, не казвай, моля те. Да, няма да кажем, но така. Не се занимава с танци, а е част от нас. Всъщност тя започва с танци при мен за първи път и след не. Това е част от кардиодействие. След това толкова се запали по него, че не мога да спра. Не може да се откажа. Ходя на всичко, което вълзи. Момичета, то по нас колесно се запали човек и той е толкова вдъхновяваш и така танцува, че много лесно, но тук този път то не са не само танци, то е по-специфично, Янче. Аз да, от това малкото, което успях да видя, но и кадри гледахме. По-различно е. Много е различно. Начин да поддържаш форма. Някой друг, вие сте си във форма всъщност, аз затова с нея започнах, защото тя, аз впечатлих се от тези 7 кг. Ние поддържаме оформление. Да. А другите, добре ли се оформили ви се тялото, отслабвате ли, как се чувствате? Те са си от залата, от нашите танци. Значи те спортуват редовно. Да, си спортуват, да. Но ето хора, които пък виждаме резултата. Да. Ти каза, продължава да се оформя. От колко време ходиш? Ами, откакто води кардиото, от да. Първия час на кардио ходя. Браво. Него иначе на латино 2 години? 2 години да. И нещо. Да. Добре, де, тук чух и храненето, че е важно. Даваш ли ми такива съвети наистина? Защото ти самия казваш, че постоянството в тренировките е най-важното нещо. Сега за... Но дори да е само постоянство, ако след това се прибираме и както знаем да си хапнем, не знам дали ще има. Давам такива съвети само ако от мен се поискат, защото не искам да си натрапва моето мнение. Сега трябва да си призная, че моята метаболитна система е толкова бърза, че аз ям 2 пици, 1 паста и 3 шоколада на ден и нищо ми няма. Боже, за това... че така ли е да е вярно? Тя е свидетел, вярно, да. Да. Особено с шоколада, като го домъкне и то от тия големите в залата ми става лошо. Лора, която свалила 7 кг, идва с такива шоколади преди тренировка минуваше. Всеки път, ако дойде без шоколад, не я пускаме на тренировка. Не, сега остави шегата. Не, толкова много едеш наистина. И шоколади, да. И сладки, и тестени да. Неща. Всичко е да той направо. Аз съм постоянно да. А ти бе, Яна какво еде? Я ти ми кажи, тя каза за теб какво едеш, кажи ти тя какво еде. А Яна също се похапва. Взимам си. Всичко се похапва. Да. Аз постоянно я виждам с ризотто. Погледни тя дори като, да. Като роди, като забременя, нямаше кой знае каква промяна. Да. Винаги казва, че яде ризотто здравословно, но винаги в него има много пилешко месо. Не знам колко. Няма пилешко, бе със зеленчуци. Добре, добре. И куп сандвич. Ето ризотото с... Не ям, ти ядеш куп сандвич. Ядеш. Не ям. Ядеш. Хайде, няма да имаме спор в ефир. Аз ям паста, ям паст и такива неща, но куп сандвич, брат, са... да и ти ядеш. Тази Италия не може. Аз ти го поръчвам и ти го нося. Да. Е, хванаме пак. Значи, хапват си стабилно, а на вас ви казват, не, внимавайте и какво... Ние сме на салат. Не е справедливо, момичета, но това е положението. Това е пътя. Най-лошото е да. Това, че ние може пред тях всичко да консумираме, докато те трябва да се съобразяват, но ако искаме да имаме пътя резултати... Пътя сега след рекламата е към нашата кухня, където си обещал протеинови палачинки за закуска, но трябва да видим реклама. На вас благодаря. Утре, който ще участва, който няма да участва в фестивала, да отиде се забавлява, който ще участва, успех желаем. Отиваме в кухнята. И така, в кухнята сме с Наско, Яна и тази принцеса. Искаш ли да я взема, защото ти трябва да ми правиш протеинови палачинки. Сигурно, но е така няма. Да стоя, ако искаш. Взимаме сега, как ще си, така сега трябва да я виждаш. Я да видим моите котенци. Какво се прави сега, Чичо? Тук, Янче, ти помагай. Протеинови палачинки. Да. Какво слагаш там сега? С овесените. Ти си, Яна, какво? Питате нещо? 150 грама слагам от овесените ядки. 150 от овесените да. Ядки. Обича ли банан да й дадем малко банан? Обича, да. Правим го на финно брашно. Хайде, може и по-малко. Така.
правим растино брашно. Ти знаеш ли как трябва да нарежеш банана? Да, нали на кръската? Да. На малко сайди. Това е до краса, да. А, да стигнем до красата на тази. Ти много рано ще се нали знаете, храната трябва да изглежда красиво, за да... Така е. Така е. Също така трябва да я консумираме бавно. Много е важно за самото изстояване. Добре. Винаги ли имаш закуски, тъй като приготвяме сега протеинова закуска, палачинки, винаги ли закусваш? Винаги закусвам, да. Не мога да пропусна закуската, било то малка или не. Слагаме... Янче ти? Не. Не. След това слагаме протеина. Е това, какво е това? Чакай. Това е протеина. Това протеин? Е протеин, да. Такъв за спортист е протеин, който се прави протеин, в шейкове. Точно така. Полезен. И гледай какво количество две дози. Две дози слагаме от него, аз съм ги премерил преди това. След това слагаме 4 яйца. Тук задължително трябва да тренираме много, за да отиде той протеин в мускулите. Ние иначе не знам. Защото... Това си е за тебе две дози. Не, това е за всички спортисти две дози. Добре. Защото все пак през деня... Чак това да го хвърля. Има калории, така, които ги хъбим и ние трябва да ги... Боже мой. Имаме. Яна също обича да готвя, аз преди малко казах това... само пастели, тя каза всичко готвя, аз ти казах само пастели заради животите в Италия. Ти реших, че си голям фен и това правиш основно. Как? Колко яйца сложи? 4 яйца. Наско, това за колко една човека? Една ванилийка. Това е за мен 7 палачинки. 7 палачинки. И след това мисля, това как го... Как ще задеш 7 палачинки? Разбираме. Не, ти само виж колко количеството остави 7 палачинки. Аз мога да изям, но 4 яйца, 2 дози протеин, протеин за спортисти. И... Той се капва. Знаеш колко енергия... Като това трябва да се получи хомогенна смес, която може да ползваме за палачинките. А той е кокос? Да. Той е кокос, ще ти го спасим. За украдата ли? Ще го спасим. Той по принцип се слага за малко вкус, но това ще го сложим из банана. Знам, че един банан, ако може да ни отбелиш. Пак банан? И банан вътре или? Вътре банан, да. А, това не го разбрах. Сега палачинките стават по... Не стават тънки палачинки. Ето ще да гледаш. Гладиш сега. Леле, виж по любопитство гледа само. Слагай бананчето вътре. Ето е любопитно всичко, което се случва. Така да го начупя. Слагаме, да, защото сме сложили явно повече. Трябва да го сгъстиш ли малко? Ами не, малко по-рядко трябва а, да. А, по-рядко? Да. Е, добре, никаква течност, не слагаш ли нещо, мляко, такива неща? Не, нищо, това не се получава сама от яйцата. По принцип това го правя в блендер. Защото... Ама тук те мъчим с този миксер. Да, защото сега ще имаме трудност с банана. А, но... да. Е, Наско ми... Ще се опитаме да го направим. Надявам се да имаме още малко време. Ами, кога ти кажа, нямаме, ама няма нищо. Така. И това като обикновена палачинка си го правиш на маслен тиган. О, какво сме, да. Всичко ли сложи? Чичо, нещо пропусна ли да сложи в палачинките? Я да видим. Няма да го разбивам до край, за да направим поне една. Много ти благодаря. За да може тук обаче няма да никаква мазнина, слагаш ли нещо? Да, слагаме мазнина. Да. По принцип добре. Е хубаво да е зехтин. Зехтин, да, ами, имахме зехтин. Аз кома вече сложа ли нищо? Здраве да е. Така. Слагаме леко на тигана. Я само за да зехтин. Може да не залетне. Добре. Така. И? Слагаме от сместа в центъра. Поманичко ли слагаш или не? Ами, по принцип не, но мен ме страх сега заради банана да не... Защо падне не... парче, защото не го разбихме, да. Защото нямаше блендер. Няма... Да, и време. Разбрах. Сега не знам колко съм увеличила. Може да увеличим котлона още. Защо пък този съм пуснала, още не ми е ясно. Първа на бебенце. Да. Да. По принцип това... Не, по принцип палачинките стават по-мънички. Еми така е готино, какво? Да. Защото са искаш по-плътни. Искаш ли, знаеш, чакай. Можехме, ама виж, докато сета да ти дам, имаше и черпак, можехме с него да си промещеш, да ти е по-лесно. Да, нищо сега да направим поне мъничката, за да я видим. Сега, искаш ли, докато се поизпече, да. Защото трябва да. Време, да дам думата на колегите от новините, да чуем какво има поведната емисия новини и след това ще я видим. Богомиле, здравей! Здравей, Гало! В новините в 12 очаквайте светкавична реакция. Заловиха извършителите на жестокия побой на 93-годишна жена. Историята наистина е потресаваща. Жената е пребита за 100 лева. В новините ще ви разкажем и за поредната сграда паметник на културата, която тъне в раздруха. Става въпрос за синагогата в Видин. Ще ви запознаем и с един обикновен българин с необикновена мисия.
Какво може да те мотивира да подадеш ръка на бездомници? Не ни пропускайте след палачинките ви точно в 12 часа. Задължително, Богомиле, палачинките ни им трябва още малко време. Ние оставаме да си капнем от вкусните палачинки на Наско. А вие пък не забравяйте, утре започва този прословут фестивал. Могат да дойдат хора и да гледат, да, нали така? Да. И да участват. Не бързай сега, ние ще си я хапваме след това.